Здравейте, Блич фенове! Днес ще обсъдим една от най-силните форми в Блич и това е Могецо, формата на Ичиго Куросаки. Но преди да стигнем до Могецо, ще разгледаме и неговата Дангай форма. Какво представляват те и колко са силни? Нека да разберем. Започваме от Аранкара арка след битката във фалшивия град Каракура, където Айзен успя да победи всички с помощта на Hogyukuто и оттам Ичиго разбира, че за да победи Айзен трябва да постигне ново ниво на сила. Заедно с баща му Ишин той влиза в Дангая, което е междинното измерение между човешкия свят и Soul Society. Там времето тече много по-бавно, което им позволява да тренират 3 месеца, докато в Soul Society минава около час. В Дангая Ичиго трябваше да премине през тежка битка във вътрешния си свят, докато баща му държи стените да не ги засмучат. Той може да ги спре, докато не се изчерпа енергията му. Ичиго трябваше да победи неговите шинигами сили, комбинирани с холо силите му, за да разбере как да използва меча си, все едно е част от него. В началото неговото Занпакто Тенса Зангетсу не иска да му покаже последното Гетсуга Теншо и така след 3 месеца битка нон-стоп, той му казва, че нещото, което Ичиго иска да предпази, и това е неговите приятели и семейство, не е същото, което той иска, а това е Ичиго. И така те се разделят двамата и той му показва как да го използва. С новата си сила Ичиго се изправя срещу Айзен, след като вече е еволюирал над нивото на шинигамите и холюта. Но Ичиго с новата си форма успява да неутрализира атаките на Айзен с лекота. Айзен обаче е егоист и постоянно му се подиграва и му говори как го е надминал с много, докато Ичиго не направи това. Айзен е оплашен от силата на Ичиго и той еволюира отново, но Ичиго е толкова силен, че той решава да поеме малко от новите способности на Айзен, без даже да реагира. Ичиго решава, че е време да приключи битката и активира последното Гетсуга Теншо, но тази техника има една огромна жертва. Ичиго може да използва само веднъж и ще изгуби неговите шинигами сили. В неговата Final Гетсуга Теншо форма той става с черна коса, обграден от черен огън и меча му вече става проста енергия. В тази форма той може да използва една единствена атака и тя се казва Могецо, която представлява цялата енергия, която Ичиго има, събрана в една линия. За да разберете наистина какво означава това, нека да ви обясня. Знаем, че Айзен е толкова еволюирал, че никой от капитаните даже не могат да го усетят по неговия spiritual pressure. И така Айзен казва, че не усеща нищо от Ичиго, което означава, че той е на още по-огромно ниво от него. Представете си цялата тази енергия в една атака. Толкова е мощно Могецо. И виждаме Ичиго като го активира, как Айзен просто е отрязан на две. След като използва Могецо, Ичиго губи всичките си шинигами сили и се връща към нормалния си човешки живот. Тази жертва показва не само неговата сила, но и неговата готовност да направи всичко, за да победи. Без съмнение Могецо е една от най-незабравимите и впечатляващи форми в Блич. Споделете вашето мнение в коментарите. Ако ви се е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате и да харесате за още Блич контент. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!